Това е история супер дълбока, но не съм разказвала в много детайли какво аз съм преживяла толкова надълбоко като материя. Повече разказвам за чувствата. Аз съм се чувствала самотно дете, чувствала съм се дете без любов, дете без грижа и без всякаква вяра в мен, че за някой съм важна. С много деца работих и млади хора, които са изживяли тези моменти, затворили са се в себе си в болката и не разбират, че колкото повече се затварят, толкова повече няма освобождение. Тук трябва да се замислим дали не тръгва от нас родителите, защото и ние като родители не се научаваме какво да им покажем и да им дадем. От нас зависи бъдещето на тези деца, те как мислят и как разсъждават и по какъв път ще поемат. Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с поредния епизод на Вдъхновяващи истории с Геннадий Иванов. Мястото, където историите не просто се разказват, те се преживяват. Но преди да ви представя днешния ми гост, нека видим благодарение на кого този епизод се излъчва. UG Media Studio. Мястото, където историите оживяват. Ако и вие искате да дадете глас на своята кауза или идея, UG Media Studio е вашето място. Твоята идея заслужава най-добрата реализация. За повече инфо посетете сайта www.ugstudio.bg. Какво се случва с едно дете, когато живота му започне с болка? И има ли избор да остане жертва или да се превърне в сила? Днес ще чуете една история, която не е измислена, а е изживяна. Днес при мен е една жена, която ми е гостувала. Тази жена, която не просто говори за психология, тя е преживяла тази психология. Днес при мен е психолог, сексолог и автор на книгата "Оцеляла" Ана Матева. Добре дошла, Ани, че отново си в нашото студио и ще си говорим за твоята книга. Много се радвам, че си тук. Благодаря ти много за поканата отново. Благодаря ти за това, че можем да представим моята книга пред твоята аудитория и също така много ти благодаря, че тук при вас се чувствам наистина уютно и приятно и можем да си говорим абсолютно открито за всякакви теми. Благодаря ти за чувството, което имаш. Радвам се, че е такова. Още в началото бих показал твоята книга, защото ще си говорим целият епизод за нея, а именно "Оцеляла". Къде могат да я намерят първо? Да започнем оттам. Моята книга "Оцеляла" е по моята най-съкровенна и гореща история в душата ми, болезнена до някъде, но не е това, което хората си представят, нали? Хората си представят, че вътре съм разказала драматични, болезнени неща. Не, напротив, опитала съм с един психологически полъх да създам едни послания на четеца и най-вече на зрителя, който също ще слуша за нея, защото аз мисля да направя доста публична изява на тази книга, за да можем да помогнем на много ситуации в моята хората навсякъде са в моята ситуация. Аз срещам милиони хора с моята история, с моите чувства, с моите преживявания и не така тръгнали по добър, достоен път. Затова мисля, че тук има наистина послание и към родителите, и към тинейджера днес. Има послание към вярата, към любовта, към пътя, към абсолютно всичко, което един човек може да се изгради. Моята книга може да се намери в моят сайт, който долу под това интервю ще оставим линк към него. Също така в момента правя преговори с книжарници Хеликон и Сиела, където много скоро ще бъде във всеки град в България, така че ще мога да си я закупя също. Ще бъде удобно и достъпно. Да, точно така. Това целя в момента. Вече с Хеликон почти приключваме преговорите, така че може би още до 2 седмици ще бъде по градовете на тяхните книжарници. Но също така аз много държа и да направя повече публична изява на тази книга, защото мисля, че тук има психологически теми, които обществото е заспало за тях и трябва и е време да се събуди. Така е. А можеш ли тогава да започнем да загатнем на хората всъщност какво може да им помогне тази книга и да кажем откъде тръгва тази история реално? Разбира се, да. Значи, какво може да загатнем тук? Тук можем да загатнем, че това е история супер дълбока, моята история,
Но не съм разказвала в много детайли да преживяваме какво аз съм преживяла толкова надълбоко като материя, а повече разказвам за чувствата. Защото мисля, че тук посланието е в как се чувства едно дете. Аз съм се чувствала самотно дете, чувствала съм се дете без любов, дете без грижа, без почва и без всякаква вяра в мен, че за някой съм важна. И много деца са на това място, много деца се чувстват по този начин. Мотивацията ми да я напиша най-вече беше от това, че с много деца работих и млади хора, които са изживяли тези моменти, затворили са се в себе си в болката и не разбират, че колкото повече се затварят, толкова повече няма освобождение. Другият полъх е към родителят, бъдещият родител. Сега родителят, който наистина не цени това, което има, този дар детето. Една от главите дори е че детето е дар. То е продължение. То не е просто да създадем душа, която е тук и сега, има нужда от любов, от грижа, от нашето време, да го дадем на нашите деца. И всеки родител трябва да се замисли за това и да стигне до една трансформация, колко важно и мъдро е родителството. Другото послание е към тинейджерите, които са си избрали лесното, тинейджерите, които тръгват по лош път, не толкова достоен път, защото, примерно, са имали тежка болезнена история и си казват, моята майка е такава, моят татко е такъв, аз съм от такова семейство, аз толкова мога. Не, можеш много повече и можеш да бъдеш наистина достоен човек, защото пътя ние си го чертаем. Следващото послание е за вярата. Вярата в Бог или всеки, който каквото вярва. Точно така, защото вярата, имаш ли я, молитвите, имаш ли ги, силата да знаеш, че всичко ще се случи някога и че Бог те чува, то всъщност всичко ще се случи. Никой не определя времето, но със сигурност, ако вярваме и сме с добра, чиста душа, изследваме мечтите си, те нещата ще се случат. А има ли момент, понеже каза, че от твоята история, има ли момент, който всъщност най-трудният момент, който може би си описала в книгата, за да дадеш това послание, който те е белязала като за да го напишеш и толкова силно оцеляла, реално наистина си казваш, че вау, нещо е станало. Да, точно така. Има, много моменти има. Не исках да влизам в детайли, да засягам никой от моята лична история, но съм много по разказ са от моята история, от моето родно място, от моите моменти, от трудният живот, който сме живяли с липса на любов, грижа, безпаричие и самотата, в която съм живяла, защото много малка трябваше да се справя с всичко. Тук засягам много как всъщност едно дете се чувства само и необичано. Родено, но неприютено. Никога не се чувствах, аз съм дете на родители, които днес по-късно разбирам, че толкова са били научени, толкова са можели. Разбрала съм го, приела съм го, простила съм, но те нямаха какво повече да дадат. Те просто толкова са знаели и това, което са тяхните белези, тежести, всъщност е оставило много следи по мен, но може би са биле млади, може би са биле не в състояние, детето се е появило, не са биле готови, не са биле осъзнати, не са биле мъдри, защото мъдрият родител може да създаде едно мъдро продължение. И тук моите разкази са наистина много дълбоки от моите чувства. Аз съм била страшно наранявано дете, наранявано от самотата. Не толкова не съм била малтретирана по никакъв начин. Семейството ми е било прекрасно, смисъл говоря млади, хубави хора, които не са били добри родители, да, така е, но по никакъв начин не са ме малтретирали, не са се държали грубо с мен. Бих казала, не са ме забелязвали. Това е, което много болеше. Но по-късно в моята кариера остави, че аз съм го изпитала и живяла, разбрах и от моите пациенти, че това е най-голямата болка за едно дете. Да не бъде забелязвано. Да бъде самотно. Точно така. Работила съм с много малтретирани, изнасилвани деца
които всъщност не изпитват тази силна болка от тези с онези здравите, правите, младите, красивите родители, но не са били забелязвани. И българският родител, най-вече се обръщам към него, защото сме в българското общество, българският родител трябва да се замисли и всеки родител трябва да се замисли, независимо от къде и какво е, че всъщност децата са важни и много голяма тежест и раница с отговорност. Ние не можем да пръскаме, деца и да ги караме сами да оцеляват, защото едно дете само да оцелее, както аз в тази книга и самия да кажа, че днес съм достойно оцеляла, не мога да кажа колко белези имам по себе си, колко болка съм изтърпяла, изживяла, лишения и най-вече, ако нямах тази вяра, може би нямаше и да съм това днес. А кога реши, че няма да бъдеш повече жертва и ще продължиш напред? В кой момент? Защото със сигурност си го усещала това да... Аз много години се натисках. Натисках се да бъда видяна, забелязана, обичана, да има мама и тати, баба, дядо, всичките, които много ме обичат. Нормални неща, които... Искат да ми пляскат, да ме аплодират за всичко. Бях малка, си спомням. Където после изведнъж много дойде трудно. Сама си оправях с всичко. Нямах на кого да разчитам. Абсолютно никой нямах на кого да разчитам. Имаше един такъв в най-ранните ми тинейджърски години, където нямах към кого да се обърна. Ако си изкарам, ще имам. Ако си платя сметките и имам осветление, то ще бъдат от моите две ръце, независимо на каква възраст съм. И тогава си казах, че просто трябва да направя нещо и от страха в мен бягството е първото. Искаш да избягаш, намразваш омразата, гнева, то се ражда в теб, разляци са по кръвта ти и ти само това изпитваш. Искаш да бягаш, и защото виждаш, че каквото и колко ти да се буташ, ти пак те боли. Така че избираш да се махнеш. Махнах се надалеч и си казах, че аз мразя моята държава. Няма да се върна там никога. Няма да се прибирам. Аз нямам майка и баща, брат. А това на каква възраст е било? Бях около 16 годишна, 15 вече окончателно, но тогава не се скъса отново изцяло връзката, просто имаше продължение. Но като цяло, когато си тръгнах, започнах по някакъв начин да се успокоявам. Мислено обаче. Но всичко вътре на подсъзнателно ниво, като психолог днес мога да кажа, то започна да работи. Случиха се много неща, които пак преживявах и в далечният Лондон, много трудни моменти, където нещата ескалираха, моята психика не издържа и може би беше време за помощ. Тогава вече разбрах, че няма да мога да се справя, затова се обръщам и апелирам всички, които наистина се чувствате в момент, в който не можете, трудно ви е да дишате, да живеете, чувствате се, че буксувате и не се разгръща потенциала ви, тук вече да споделите на приятел, на близък, на терапевт дори. Никога няма да забравя. Аз не открих моето трансформиране сама. Великата Венета Бучкоджиева, психолог с просто неистови потенциални качества. Просто тя е невероятна. Отидох при нея супер плаха и невярваща в себе си. Тя поизтупа моите крила и ми показа, че от болката наистина можеш да летиш и тя да бъде твоят учител и твоята диплома, както ми е в една от главите. Супер, много силно. И докато те слушах, си замислих, понеже сподели, че може и на приятел, но според мен лично, може би специалист е по-добрия вариант, защото някой път, да, приятелите и близките ни искат най-доброто за нас, но някак си... Абсолютно е така. Поне така го мисля аз. Да, точно така е. Сега ще ти го кажа от опит. Аз съм споделяла на много хора, които не ме разбираха. Не разбираха какво значи това. Не разбираха какво значи да избягаш от празника, защото те боли, че си го нямало никога с тези важни хора.
И те винаги ме съдиха, ама ти си много критична, ама ти защо така, имаш майка, живи, здрави баща, нали, защо така правиш, защо така се държиш, защо така бягаш от тях. Никой не разбираше тук дълбоко вътре какво е. Единствено терапевтът. Така че може би, не че тук си правя реклама, нали, аз също искам наистина да кажа, че не може би наистина е важно, докато аз не срещнах Венета Бучкоджиева, аз не разбрах какво е всъщност погледът, да видиш, че наистина има проблем. Ти допреди това не мислиш, че има проблем. Ти преди това се съдиш, казваш къде е проблема в мен, защо да ни отида още малко да ме обича мама, защо да ни отида още малко да ме обича татко. И буташ се, сядаш им на коляното, но те си правят нещо друго и не те поглеждат. И проблема всъщност не е в детето. Проблема е в родителята. Но Венета беше човека, който ми даде правилният поглед и смея да кажа, че моите крила днес са благодарение на нея. Супер. Добре, откъде дойде идеята да напишеш тази книга "Оцеляла" и да помогнеш на толкова хора? Реално. Като цяло, аз идеи нямах да пиша. Никога не съм си вярвала в това. Една от главите и като цялата книга е посветена на един човек много скъп за мен. Човек, който просто вече не е сред нас, но на него аз дължа всичко. Името си, живота си, ценностите си, на това всъщност дори как ме е научил да режа с нож правилно. Така че смея да кажа, че аз от него разбрах, че домът и семейството не е просто родителите, които са те създали и къщата, в която си се пръкнал. Домът е там, където си се чувствал обичан, разбран, чут, погален и най-вече човека, който вярва в теб. Защото това за мен е истинският човек, който може да ти даде смисъла. Да вярва в теб. Този човек за мен беше много скъп и винаги ще бъде много скъп като цяло. И знам, че един ден ще отида там, където е и ще мога да му разкажа за всички неща, в които той вярваше и днес ми се случват и тепърва ще ми се случват, защото вярвам, че наистина предстои най-доброто. Но той вярваше, че ще напиша книги, той искаше много да пиша, вярваше. Аз винаги съм обичала да пиша, но той много държеше да ме изучи. Той, когато се запознах с него, не беше потресен от това, че толкова младо и хубаво момиче, няма образование. Аз не бях завършила дори тогава гимназия. Като цяло той ме записа на вечерно, така завърших и висшите образования, всички квалификации. Той много държеше да ме праща на различни места. Постоянно ми запазваше някакви часове от Лондон, аз да ходя, да летя самолети, да отида да изкарам някакви квалификации. За него това беше много важно. Аз тогава не го осъзнавах и си викам, този човек постоянно се карахме, аз бях много опърничева, но той много държеше това нещо да се случи днес. Всичко съм благодарение на него. И той вярваше и за тази книга. Аз бях решила, че ще пиша, но моята аудитория очаква сексуална книга от мен, където много скоро ще имат. В момента съм в проект. Първата ми сексуална книга и ще има още много. Супер. Дали смисъл? Значи пак ще ми гостуваш. Да, но тогава ще си говорим за секс. Да. Смисъл, не можех да издам тя книга или всички други, които са в главата ми, ги планувам преди да издам тази. Това съм аз. Оттам тръгвам. От това всичкото е моят живот, моите чувства и ако не дам едно психологическо послание на този народ, всъщност аз не се чувствам значима и за мен много е важно да наистина да помогна на тинейджера днес и на родителя. Защото смея да кажа, че ако има осъзнаване, ще има и промяна. Като цяло, нашето общество харесва ние да дадем един материал, да покажем една съпричастност, една любов и тогава наистина нещата се променят. И смея да кажа, че с любовта нещата се променят наистина. Така реших да напиша книгата, защото с нея да започна и да си после реализирам бъдещите проекти в професионален аспект, които имам. И я посветих на него, даже му е на неговия рожден ден, небесен вече, но за мен неговите моменти важни винаги ще останат свещени и скъпи в нашия дом, така че това беше. Той винаги ми е бил на щастие, на късмет, на кадем в живота и мисля, че от тук нататък с писането също ще ми бъде. Пожелавам ти успех. А изпитваше ли страх да разкажеш истината вътре в тази книга? Страх не толкова, а повече отново това бягство.
да избягаш. Може би, когато влизах в първите глави, където са вече разказани сенките на детството, там е доста, нали, сериозно, вече се разказват разкази, нали, от моят живот, наистина там вече, нали, са сменени имена и всичко, но е моят живот, моите лични изпитани моменти. Общо заето не изпитвах страх, изпитвах болка. Когато пишех книгата, много ме болеше. И преживявах много сериозно всичко, защото аз я препрочитах постоянно и да отсея всичко, защото бях изписала много дебели неща. После си казах, не искам да пускам това на хората. Защото тук искам много човек да я вземе, да му помогне и да намери себе си и наистина да се трансформира. И ако беше такъв топ, всеки ще да си я вземе и да си я захвърли на рафта. Винаги го правим това, аз също го правя, когато нямаш време. Това забързано ежедневие. Да, това е много приятно четиво. Докато даже пътуваш, бих казала, можеш да, вече имам много положителни отзиви, че тук обаче е много важно книгата да не се чете на един дъх, да се чете много бавно, да може да се асимилира, защото във всяка една глава от 12 глави има послание. И това послание психологически има малко разказ, послание. Разказ, послание. Махнах целите истории и оставих само посланието, защото за мен това е нещото, което искам да предам. Това е моята мисия, да може да стигне до повече хора, наистина, за да помогне. Имаше вече много хора, които я прочетоха. Има много хора, които имам отзиви. В момента още са в процес и я четат. Много благодаря за което. И аз ще ти дам обратна връзка, обещавам. Добре, ще чакам. Другото, което е не исках също така и в момента много хора ме питат, постоянно ми пишат, няма ли да има представяне на тази книга. Не, на тази книга няма да има представяне. Тази книга ще представя по медиите. Така съм си решила. В момента правя преговори с доста телевизии. Искам да отида на доста места. Не търся публична изява толкова за себе си, колкото искам тези въпроси да бъдат засегнати в нашето общество. И като цяло това ще бъде представянето на книгата. Мисията ми да бъде реализирана, да стигне до по-голяма аудитория. Книгата е пусната на абсолютно символична цена, защото аз от нея също не търся печалба. От тази книга търся единствено да продължи посланието, което искам да дам на четеца. И затова искам да я представя пред зрители, пред много общество, хора. Скоро ще представя в Лондон, пред всички българи там. Има събитие, където наистина искам да не го смазваме с коктейлно събитие. Хора, където ще дойдат, ще имат целувки, прегръдки, защото това са сериозни психологически теми, които наистина трябва да се обърне внимание и не е за празненство тази книга. Тази книга е за трансформация. А кое беше най-трудното нещо, което за писане? Някой от... Сещаш се коя глава ти беше най-трудна така, която да напишеш? Отново ще наблегна на първите глави, сенки от детството. Това е главата, която наистина много ме жегна, тъй като разказах много лични истории там. Върнах се в много моменти и много болка. С много болка писах тази книга, точно така. Даже когато бях вкъщи, усещах, че много ме боли. Разревавах се, спирах да пиша, не ми идваше музата. За нас, артистите, малко ни трябва да имаме муза, да сме спокойни, да сме в малко едни вибрации, една енергия по-положителна, че да можем да дадем и на обществото един положителен краен резултат. И тогава си реших, без да правя отново реклами, че ще отида на спа и там ще пиша книгата. И така се записах на фитнес тук в София. Няма да споменавам, няма да правим реклама, където в спато му написах цялата книга на телефона си, след което после я прехвърлих и така докато си релаксирах на топлите кресла, в топлото джакузи, нали, в сауните, парните бани, много хубаво ми беше, разпусках, грижих се за себе си и написах книгата и така не усещах тази силна болка, която всъщност усещах вкъщи. Та книгата е написана с една такава много енергия, спа енергия. Спа енергия, много добре. Понеже забелязвам на самата книга, че има като хай. Нали това е хай? Поне така, така изглежда, нали? Нека да го видят и това. Това е здравей на английски. Да, здравей на английски. Откъде дойде това твое желание да... Като цяло, сега ще разкажа абсолютно за цялата книга. Цялата книга е създадена
по моята мисъл и като цяло това, което съм изживяла. Цялата книга абсолютно тръгва от всяка една стъпка в живота ми. Хай започва от това, че в далечният Лондон аз изкарах няколко дни на една пейка, там на една гара, където нямаше пари, не познавах никой, нямаше език, който да ми помогне да се справя. Си имала дори покрив на тебе, така? Не, първите дни от Белгия, от Лиеж, с влак пристигнах в Лондон за 3 часа, където не знаех къде отивам и какво се случва. Слязох на гарата и без да познаш никой? Без никой да познавам. Не знаех, че ще отида там, не знаех какво ще се случи, просто исках да избягам. Да избягам вече от всичко, защото бягството в тази ситуация е доброто решение. И така прави, между другото, днес и младият човек с проблеми и с това, че не иска да се изправя срещу трудностите. А това е грешка, да избягаш. Смея, тук искам да включа, че моето бягство от родината ми не мога да кажа, че не ми донесе много. Много ми донесе, на много ме научи. Срещнах много положителни хора и това, което съм днес, може би се случи, че отидох към Лондон и там се случиха всички неща и до Москва и всичко, което ми се случи в професионален план. Но аз намразих почвата ни тук, намразих родината ни, намразих обичаите ни. И много се радвам, че се трансформирах, стъпих на земята, днес съм в нашата България и смея да кажа, че прибрах и децата си в нашата България, защото ние имаме една страна, която държавата ни е богата. Богата е на човечност, на любов, въпреки всички неща, които се случват и това, което става в обществото. Българин е топъл човек. И тук ние сме на нашето място и смея да кажа, че това е най-доброто бъдеще за нашите деца. И всички мигранти, които са някъде там, преберете се, за да почувствате домашния уют, семейният уют. Аз нямам семейство, при което да се прибирам. Аз съм си го създала семейството, но отново ме е топло, когато съм вкъщи. Хай започва оттам. Казвах си хай на англичаните, хай, само че никой не се откликна да ме попита, или те може би ме питаха, хората идваха, нещо ми говореха, но аз не ги разбираш, не ги разбирам и само им се усмихвам и нищо, всичко приключва. Хай, затова започва разплаканото момиче и после жената, в която е моята обложка като сексолог и психолог. Също така розовият цвят, той ми помогна за момичешките моменти. Аз винаги съм била и вярвала в това, че една жена трябва да е суетна, една жена трябва да държи на външния си вид. Не говоря тук за някакви корекции, не говоря тук за силикони, не говоря за много грими и всичко. Говоря просто една жена да уважава себе си по какъвто начин за нея е важно, че се уважава. И да се харесва тя. Точно така. История за раните, които се превърнаха в криле. Тук така е за Венета Бучкоджиева. Тя ми открехна моите крилета, затова съм го включила. Тя също е много ключова. А отзад е интересно също. Отзад също е интересно. Това е деталинка с розовия ток, където е моят късмет в моя живот. Смея да кажа, че това е силата ми, вярата и късмета винаги са били ръка за ръка с мен. И най-важното нещо, което съм написала, също е важно. Оцелях, за да разкажа, разказах, за да изцеля, изцелих, за да продължа. Общо взето съм се опитала абсолютно всичко да го направя с мисъл от чувства в живота ми, затова и исках да се спра на такива детайли, които само аз ги знам, защото книгата е лична за мен и вече да се насочим към посланието. Добре, какво очакваше, когато казваше, хай на всички? Какво искаше по-скоро да ти се случи точно в този момент? Исках просто някой да ми откликне с хай и да ми каже, имам работа за теб. Аз исках работа. Аз не исках някой да ме помага, някой да ме приюти, да ми даде на готово. Да. Не исках това, никога не съм го искала. Аз съм разбрала, че с моите 2 ръце аз мога да се справя с много неща. И преди да срещна Мартин, книгата, на когото съм я посветила, де-факто той ме научи, че можеш да изкараш пари и с ум. И с учене. Преди това си мислех, че само имам 2 ръце. Така че исках работа да ми дадат. Да чистя, да нося камъни, да мия, каквото иска да ми дадат. Просто да ми дадат работа. Но едно хай не помогна за това нещо. И тук пък смея да се обърна пък към всички ние, които супер много лошо постъпваме с нашите роми.
има един такъв расизъм в нашето общество. Не мога да кажа, че всички са цветя и рози, нали? И че са пример. То и при смисъл при всички хора, при всички ги има, така че... Точно така. Но български роми ми помогнаха. Те ми отзоваха на българското здравей и така, аз когато им чух българската реч, тръгнах да бягам. Нямах търпение да чуя българска реч. Бяха ми казали, че много българи има в Лондон. Но аз така и не чувах. Но няколко дни никаква българска реч. Чух ги, побегнах, казах им здравей на български, вече не на английски. И така се случи, че тези хора ме приютиха, дадоха ми работа, научиха ме на много. Домакинята ми научи какво всъщност е домакиня, ценността за една жена, за една съпруга и майка. Просто адмирации към тази жена. Тя беше невероятна домакиня като чистота, хигиена. Смея да твърдя, че днеска моят мъж сигурно много лошо и мисли, защото вкъщи съм манячка на хигиена и тя ме е научила за това. Държа всичко да е супер изчистено и подредено. Това беше невероятна домакиня. Аз преди това не бях виждала този семейен дом, уют, който да сготвиш. Няма да забравя, към 6 и нещо се бяхме прибрали в дома им. Толкова чисто беше, не мога да го опиша, толкова подредено на 3-етажна къща. След което тази жена запретна ръкави и за час и половина бях поканена на трапезата им, където имаше може би над 10 ястия. Основно предястие, десерти, всичко. Просто какво направи, не знам, но това е истинска домакиня и наистина всяка жена трябва да, колкото и да е суетна, колкото и да има амбицията за кариерно развитие и всичко, трябва да знае, че жената тръгва да създаде живот, да научи този живот на домакинство също така, защото днес отново се насочвам към тинейджерите, млади момичета и момчета, не могат да си почистят чиниите, не могат да си изперат дрехите, всичко е хвърлено, стаите им са абсолютен бъркоч, постоянно ме търсят хора да работя с тинейджерите им. Това мисля, че не е нормално. Джензитата са малко трудни. Не е нормално това нещо и тук трябва да се замислим дали не тръгва от нас родителите, защото и ние като родители не се научаваме или не сме научени какво да им покажем и да им дадем. Понякога трябва да сме строги, но справедливи, да изискваме, защото от нас зависи бъдещето на тези деца, а също така и много зависи от тях. Те как мислят и как разсъждават и по какъв път ще поемат. Много е важно това. Понеже исках да те питам за преди малко, продължаваш ли да поддържаш връзка с тези хора, които ти помогнаха? С това семейство? Да, разбира се, но вече е малко по-бегла връзка. Защото те си продължават да си там. Те си продължават да си там. Те имат едни невероятни 3 момичета, които вече мисля, че са доста развитите в живота си. Като цяло продължавам, но вече повече по празници, защото много се раздалечиха нашите пътища, а и смея да кажа, че моята кариера много пътища ми затвори с хора, които не я приемат. Добре, а как можеш да превърнеш болката в сила? Болката в сила се превръща с вяра, когато наистина си готов да се сблъскаш. И най-вече, когато си готов да приемеш всичко. Докато си в гняв, в агресия и искаш да чупиш и да им искаш сметка, няма как да я превърнеш в сила. Тогава ти буксуваш и се забиваш в собствената си болка и става по-зле и по-зле. Състоянията, аз лично съм стигала, говоря за себе си, съм стигала до състояние на гняв, на агресия. Имам пък пациенти, с които съм работила в подобни ситуации, които пък те стигат в затваряне, мълчание, всеки си изкарва по различен начин преживяното. Просто аз съм по-емоционален човек и го изживявах много лично всичко, което се случва. И това, че нямах на кое коляно да си легна, когато имам нужда някой да ме прегърне и да ме погали, беше много болезнено. И докато ги съдех, аз не виждах трезво и не можех да се трансформирам. Когато се сблъсках с това какво е всъщност и докато си мислех родителите за чудовища и някакви зли същества, че те са дали най-лошото, което е можело да дадат на едно дете, аз не намирах път на никъде. Когато се сблъсках с това всъщност да осъзная, че те също са били деца,
Те също имат травми, болки. Те също може би никога никой не ги е учил как да погалят и те не са били погалвани. Ги разбрах, приех го. Тук за прошка простих, за да мога да освободя себе си. Но прошката в никакъв случай тук не е оправдание за някакви действия, но смея да кажа, че ако те са били научени, аз съм сигурна, че нямаше да дадат това. Добре, как точно в този момент човек излиза от ролята на жертва? Много е сложно, защото тук така преди няколко дена прочетах коментари за книгата, че аз продължавам да съм в ролята на жертва. Нали, тук искам да наблегна, че моята история по никакъв начин не е историята на една жертва. И вижте колко са лоши родителите ми, вижте колко родителското семейство. И също така, тук се насочваме към най-вече силата, вярата, трансформацията, свободията, която съм имала и съм можела да отсея най-доброто, за да направя най-доброто със себе си. Да инвестирам в образование, да инвестирам в това да имам някакво развитие. Най-вече мисията ми да бъде да създам семейство, моята най-голяма награда в този живот. Защото в моята ситуация хора, които са в ролята на жертва, те тръгват по много грозен и лош път. И този лош път остава наистина сериозни пътеки по тяхният живот, защото тръгват с един не толкова хубав живот, наркотици, хазарт, алкохол, безхаберие, не искат да работят, мързи ги да работят. И този мързел всъщност ги отвежда на нямам и това е жертва. Жертва не е когато се изправиш срещу болката, а жертва е когато всъщност стоиш в болката. Трансформацията винаги е силата и трансформацията е ти да откриеш как трябва да преминеш през тези трънливи пътеки, в трудното, в лошото, в гадното, но да си достоен човек и да си кажеш гордо, аз съм достоен. И всъщност вярата може би в себе си най-вече. Защото ти каза, че вярата може би че можеш да го направиш, да излезеш. Не, тук така ще те поправя, защото аз никога съм нямала вяра в себе си. Едно такова дете няма вяра в себе си. Едно такова дете, по-точно, то вярва, че и мечтае. И ако, Господ чуе тези молитви и реши да му сбъдне най-съкровените мечти, то ще се случи. Но едно дете без никакъв гръб в живота си, стълб, основа, по никакъв начин не вярва в себе си. Аз смея да кажа, че преди да срещна Мартин, аз не вярвах по никакъв начин. Той вярваше в мен и ръкопляскаше постоянно, винаги. И аз вярвам, че и днес ръкопляска отгоре на всичко, което съм. Но аз никога не си вярвах. И винаги му казах, не бе, как ще пиша? Не бе, как ще завърша това? Не, как ще стана това? Как ще направя еди си, кое си? Каква публична известност? Аз въобще не бях се замислила за тези неща. Той беше мотиватора на всичко, което ми се случи, без аз да го планувам. Значи все пак трябва да има някой, който да ти дава, може би, тази вяра. Или по-скоро да не вяра, мотивация. Сам не можеш да се справиш. В този живот сам никъде не можеш да просъществуваш. Говоря ти и на чувства, и на мисли, и на действия, като реализация. Не само в професионален аспект, ами в личен. Сам човек е за никъде. Аз и в една от главите го пиша, че на простира слагаме едно пране, но винаги има две щипки. Дори и там не можеш сам да се справиш. Супер. Ако сложиш, едната ти страна ще падне на това, което простираш. И независимо колко скъпи са ти гащите, които ги слагаш на простира, и сам да ги сложиш пак ще падне. Независимо дали са на Версаче, на Гучи, на Прада или Ала-Бала. Важното е да имаш спътник, който да ти сложи щипката и най-вече който да вярва в теб. Защото ние винаги се разклащаме, ама за това е стълба да се облегнем, да се замислим и пак да продължим напред. И тук е много важно също, че най-съкровените ни чувства и мисли, които ние имаме в нас самите, ние ги привличаме. И аз много вярвам в привличането и в това, че всичко, което ми се е случило в моя път, аз съм си го представила. Визуализирала съм си го на една рекичка, описвам много също за нея в книгата. Там си начертах моето бъдеще, смея да кажа.
И не Как знам. искаш ти да бъдеш всъщност? Да, всичко, абсолютно. Не знам какво семейство искам, какви деца искам, какъв съпруг. Наскоро вече съм, нали, и с дома описан в, нали, всичко, което съм си описвала там на някакви... нямаше пари за кукли, имаше само ни камъчета около реката. Те бяха моите кукли, с които си играех и си им създавах, нали, живота и ролите. Но с тези камъчета аз описах моята история и тя наистина е нещото, което ме кара да съм горда със себе си, защото по достоен път успях да извървя този път, който можеше да не бъде достоен. Имах много предложения, много моменти, в които лесното беше най-добрият приятел и беше най-лесно да се хване за ръката, но трънливият път по-ми хареса и тази болка беше моят най-строг учител, но и от нея го взех най-добрата диплома в живота си. А може ли едно дете да избере различен път и да тръгне, нали, както ти си тръгнала, може би? Защото аз не мисля, поне така се замислям, дали всяко дете би тръгнало, както ти си тръгнала, не мисля, нали? Така че не знам как трябва да се работи с тях. Семейната среда, най-вероятно училището също влияе много. Абсолютно, да. Средата изобщо около тях. Така е, само че аз вече официално да взема решение да напиша тази книга и то да бъде с послание към също така тинейджера, родителя и детето, което да отсее. Всъщност беше това, че имах много пациенти, които имаха много проблеми и са си избрали наистина лесният начин на живот. Да. Много хазартно зависими хора, млади момчета, нали, и жени също, които това им пропастяваше и семействата, и развитието, и всичко. Много алкохол, много наркотици, много кражби също така съм работила с доста, нали, в това естество хора, които, нали, са стигали до затвор дори. И смея да кажа, че те също ме мотивираха да я напиша най-накрая, защото смея да кажа, че много и всичките избират лесното. Аз избрах да избягам в Лондон, те избират да бягат във всички тези изброени неща. И си мисля, че това е. Аз защото съм с тази почва и тръгвам с това семейство, то ме определя аз да стана такъв човек. Но никой дете не се ражда лошо. Детето се ражда просто и не е почувствало любов. И то се превръща да избяга. Защитна реакция на организма. Психологическа, разбира се. И аз избягах да търся някакъв път, който бях си начертала на онази рекичка. Но днес това време малките деца бързат още от много ранна детска възраст с глупостите и отново ние им помагаме, защото едно време се учеше на труд, едно време копаш в градината, едно време работиш на чело с твоите, нали, роднини. Днеска децата ни си стоят по стаите на компютърните игри и въобще не можеш да им видиш очите. Това е грешката на първата родителите, да. Грешката на родителя. Оттам нататък то си избира вече компаниите, където пък навсякъде пак всичко тръгва от родителите. Тези деца, примерно в класа на учениците, те няма откъде да дойдат. Те пак са от други родители. От други родители. Да. Така. Добре, какво би казала на родителите днес, точно в тая посока, нали? На родителите днес бих казала да се замисля, че трябва да обичат, да обгрижват децата си с любов. Децата живеят без любов, без разбиране, без емпатия, защото ние мислим, че те са едни роботи. Създаваме ги просто за да са роботи. Всъщност детето е дар Божий, който идва при теб да те научи, че си значим и детето да е значимо за теб. Трябва повече родители да се приберем вкъщи, да прегърнем децата си, да осъзнаем каква отговорност имаме и колко от нас зависи какво ще им покажем. Да, защото те са като гъби. Абсолютно. Попиват всичко от нас. Да, абсолютно. И попиват. Точно така. Аз съм супер ядосана на децата, които са попили най-лошото от родителите си. Моето мото в моя живот беше никога да не съм като родителите си. И така смея да кажа, че се превърнах в един оцелял, достоен човек. Докато повечето деца, ама виж мама е така, ама виж татко е така, и като цяло те стават като мама и татко.
а можеш да се промени всичко. От теб зависи дали ще се промени всичко. Това, което са ни създали, какво е било назад, не може да определя напред как вървиш. Трансформацията започва от нас. А как влияе детството на връзките след това, като станат големи? Отново саботиращи, отново зле, отново ти вече създаваш едно немъдро съжителство с партньора ти. Оттам започваш и да бъдеш и не такъв подготвен родител, не знаеш какво да предложиш на това същество, тази жива душа, която идва да я обичаш и да я целуваш, да я обгрижваш и да я отделиш времето си. Родителят днес не разбира, че да си родител, трябва да си... Трябва даже, аз обичам да казвам, че трябва да се направи едно математическо такова уравнение, когато решиш да имаш дете, нали, докато още жената е бременна 9 месеца. 9 месеца трябва майката и таткото на това бебенце да си правят едни уравнения, нали, колко време аз ще отделя за това дете. Защото времето, което ние даваме на нашите деца, е всичко за тях. И колкото по-малко време даваш, защото бързаш да работиш, бързаш да правиш нещо по къщи, бързаш, примерно, седиш на електронната игра, защото има и такива родители, или пък майките бързат да отидат да пият кафенце с приятелки. Всъщност това цялото нещо е едно саботиране в бъдеще на това дете. И то взема този пример, и то показва този пример. Много родители днес, защото децата днес са на новото поколение, на новото време, те са много различни. Разбирам, че всеки го упреква това и аз съм съдена с това изказване, но е така. Децата днес трябва да се гледат по различен начин. Не е като едно време, защото всички ги гледаме по различен начин. И парите днес играят много важна роля. Едно време нямаше пари и без тези пари живяхме по-добре и по-спокойно. Днеска парите играят ролята, защото единият родител отново от неговите грешки ще купи много желирани бомбони на детето, другият родител ще купи скъпите маратонки. Сега имах една ситуация с една абитюрентка, която искаше безбожни пари за роклята си на абитюрентския ибал. Това е пълна глупост. Те не разбират, че от тук нататък им тръгва живота и че от тук нататък вече ще градят, после ще иска, нали, да заведе децата си, примерно на почивка, която е мечтала да отиде да прекарат добри моменти. Откъде ще вземе тези пари? Не ги мисля тези неща. Роклята е най-важна, да сме в целия си блясък. Да. Аз ги разбирам, това е тяхния живот, изживяват го, но и родителите много грешим. С тези пари много объркваме децата. Веднага им каквото пожелаят, Няма как като цяло. Не може цял клас да има маратонки, пък аз имам финанси и работя, моето дете да няма. Разбира се, така е. Разбирам ги. Много е сложен казусът тук и много трябва да... По-скоро трябва да му се обясни и да се говори с детето, Според мен, детето трябва да го учиш колкото и да има, то да живее като сиромах. Защото сиромаха е човек, който няма да стане нагъл във времето. Той ще ти даде от комата си да се надеш. Защото знае какво точно е да няма. Знае какво е да няма. И най-вече тук е хубавото да можеш да научиш детето ти да оценява всичко, да оценява всеки един лев, вече евро, нали, смисъл, където да знае как се изкарва, да ги учим на труд, най-вече. Аз много държа децата да се учат на труд, защото смея да кажа, че аз, ако нямах почвата да се уча на труда, който те са направили най-хубавото моето семейство в този труден живот, който са ме създали, че аз сама мога всичко, защото така е бил устроен живота. Не са ми го дали на готово. Така на един поднос, който аз просто да си го хапна, този животец. И в книгата също говоря за пък другата страна. Обръщам се към всички пък деца, които са пък много погалвани, много наситени. Винаги са имали всичкото. Те пък не ценят грам родителите си и с такива деца съм работила. Те се държат нагло, невъзпитано към Все едно са им длъжни. Все едно са им длъжни, не изпитват респект. И аз смея да кажа, че аз нямам респект към моите, защото те не са си го извоювали. Но един родител, който си е дал времето, финансите, грижата, не спи за да те мисли къде си, този родител заслужава респект. И децата трябва да го осъзнаят това нещо. И трябва наистина да знаят какво се случва. Не искам вече постоянно да се прегръщаме на мисълта, че като стигнеш на моите години ще се осъзнаеш. Хайде, осъзнай се преди да си стигнеш. Преди да стигна, защо трябва да го... защо трябва трудния начин. По този начин. Не, ти винаги ще се сблъскаш, нали? Не може пък и да си толкова зрял още в ранна детска възраст, но като цяло не може пък и да нямаш поглед. Имаш поглед да си видиш колко електронни игри искаш, колко маратон
фантомки искаш и всичко, но нямаш поглед да видиш какво прави родителя за теб, че да го оцениш. Нали? Тук също трябва да се наблегне на това нещо. Много. Защото децата трябва да мислят наистина кога трябва да уважават и кога да не уважават. Днес доста често се случва неуважителна страна от децата ни към лекари, към учители. Да. И не знам къде точно е разковничето на всичко. Дали в грешките са в нас като родители, или грешката е самото общество, че така изгражда. Защото ние като общество се мачкаме и се тъпчим. Какво остава децата? Какво виждат те? В парламента е това. Абсолютно, да. Тук вече. А какво е най-важното послание? Защото ти каза, че във всяка глава има послание, а най-важното цялостно послание на самата книга? Цялостното послание на самата книга няма цялостно. Всяка глава е с нейното послание. С нейното си послание. Точно така. Защото има различни съдби и разни. Абсолютно. Всеки да се намери. Не само, в различен етап на трудният ти живот, на трънливата пътека, през която аз преминах, на изграждането на тази трансформация, всъщност аз преминах през различни осъзнавания и там има различни послания. В началото посланията са тези, които болката и най-вече да се справиш с тази болка. Да видиш пак смисъла и светлината въпреки болката. На тези всички, които се чувстват сами. Чувстват се, че само те са в това положение. Че само те имат такива родители. Че само те им е трудно, гадно и наистина не могат да се справят. Не могат да просперират по никакъв начин. Няма как. Няма за какво да се хванат. Там е посланието, че всичко започва от тях и промяната започва от тях. Следващото послание, вече по-напред в главите, е вече за осъзнаването, за прошката и за изцелението. Защото когато ти видиш с една трезва мисъл към тези всички неща, които са ти се случили, към всички хора, които така са постъпили, всъщност ти виждаш, че те не са виновни, така е трябвало да се случи, приемаш го, пускаш ги. Пускането е най-освобождаващата част от всичко, защото когато пуснеш и спреш да се натискаш, всъщност започваш да живееш със себе си и с това, което си искал да ти се случи. Докато си вкопчен в онова, което те е карало да боксуваш, ти не можеш да просперираш по никакъв начин. Прощаваш, прошката идва, това е посланието към всички, които държим нещо в нас. Ти просто трябва да се освободиш от това. Не можеш да го мислиш постоянно, това те затормозява, това те забуксува и по този начин не можеш да живееш. Затова освобождението идва, когато простиш, когато пуснеш всичко. Следващото нещо, което е като посланието, е вярата. Вярата, аз съм много вярващ човек, винаги съм вярвала ужасно много в тази сила и винаги съм знала, че Бог чува всяка една моя мисъл. И винаги, когато запаля свещ, гледам доста време огъня и там винаги съм си изричала това, което наистина е било много дълбоко и съм го искала. Съкровенни мисли и чувства. И смея да кажа, че тази сила, тя просто ще дойде. Просто трябва да повярваш в това. И в един момент идва. Идва, със сигурност идва. Аз съм примерът за идването и за това, че всичко, което можеш да си нагласиш в главата и да си го визуализираш, всъщност то ще бъде твоята награда един ден. Другите послания са вече към тинейджера, всичко, което засегнахме, към мисълта на тинейджера, това да отсее, да бъде достоен човек. Това е най-голямото послание в тази книга. Искам всички млади същества да разберат, че лесното не е само този лесен живот. Има и друг живот. Борете се, работете, трудете се, учете и по този начин, ще просперирате и ще стигнете далеч. Да отидеш да откранеш от някой нещо, да вземеш една черта или да изпушиш и десетки хиляди цигари, няма да ти направи щастлив, нито богат, нито да си пълен, че си достоен човек. Но тук, може би, социалните мрежи играят много огромна роля предвид лесното, специално за младите говоря. Защото там, било то в TikTok, гледат нещо, което става твърде лесно и за тях, може би, това е най-лесният вариант да си помислят, ама то е супер лесно и да поемат по този път.
Така е, разбира се, но аз пак казвам, че това е бягство, това е страх. Бягство. Като цяло ти можеш да си избереш къде да отидеш. Ти можеш да си избереш да видиш в TikTok, наскоро ми излизаха клипчета как един човек от нищо, защото в момента съм тематика повече за гарден ситуации и гледам как един човек от някакви плоскости прави направо чудеса. Защо не гледаш нещо, което да излезеш в градината, да си купиш дървен материал, да си ги правиш тези неща, да измислиш бизнес, да ги продаваш, примерно. Можеш много неща. Интернет пространството, колкото ти дава надолу, толкова ти дава и нагоре. Ето, ние от интернет пространството... Само трябва да избереш пътя. Пътя е много важен. Отсяваш пътя. Не можеш да се чудиш само в интернет пространството да видиш откъде продават марихуана. Можеш да видиш пък как се сеят цветя, да си направиш хубави лихи, да станеш градинар, да ходиш, да създадеш фирма. Много неща можеш в интернет пространството. Защо? Точно това е полаха. Отсей като тинейджър кое е правилното и бъди достоен. Не дей да ходиш само всеки нямал пари да си плати сметките, защото ти трябва да стоиш да нямаш пари да си платиш сметките. Отиди и завърши някакъв курс, ходи, питай тук. Абсолютно, точно така. Ако можеш да се върнеш назад във времето, какво би казала на малката Ани? На малката Ани какво бих казала? Браво, бих казала. Браво. Аз наистина съм много горда със себе си и с това, което се случи в моят живот. Горда съм, че отсях правилен път. Винаги съм гледала да получа най-големия дар в моят живот, моето семейство. Смея да кажа, че то е моята награда. Смея да кажа, че браво за това, че тя не поиска да бъде като мама и тати, а поиска да бъде различна. И тази различната версия показа една цялостна картинка, която съм днес. Нищо в живота си не съм планувала, което се е случило, нито съм гонила някаква публична известност и някой да ме познава. Случи се съвсем случайно. Аз много обичах да крада. Сега тук така ще направя един шок на всеки. Но смея да кажа, че съм се изградила като човек с кражба. Обичах много да наблюдавам и да гледам хората. Как режат краставицата, как бъркат бетона, как... Това не е лошо да крадеш занаят. Точно така. И крадях абсолютно всичко. Дори се е случвало, обичах да слушам и по телевизията хората как говорят и харесвах как говорят. По този начин се учих и да се изразявам, защото смея да кажа, че аз дори нямах почва и на това. Моят край е много един такъв много селско говорене, моето семейство не е много изучено, образовано и по този начин и не можех и добре да се изказвам, не можех да разсъждавам добре, а всичко това го получих с кражба, всичко, което съм. Дори хигиената в къщи, смея да кажа, откраднах моята дама, която ме научи да бъда жена, съпруга, че децата са най-важното нещо и смея да кажа, че тази кражба ми помогна аз да се изградя като човек. И това смея да кажа. Браво. Браво, че успях да крада по правилен начин. Но ето, забележете тук. Не като хората, които ходят да крадат, да обират тинейджери, кабинки, нощни, нон-стопи и какво ли още днес, какви ли хора не съм работила в кариерата си. Не по този начин. Тук кражбата е позитивна в нещо да се случи с теб. Кражба на хубавото. Точно както казах, можеш в TikTok да си избереш да откраднеш един клип, който да те заведе надолу и един клип, който да те заведе нагоре. Браво, казвам и аз, защото днес имаме книгата Оцеляла, така че тя може да ви помогне. Ще оставим линкове, за да може да я вземете и да я прочетете, да оставите един коментар, обратна връзка, за да знаем какво послание е дала на съответния човек. И сега съм ти подготвил едни блиц въпроси, свързани с книгата обаче. За да видим как бързо ще дадеш послание отново на нашите зрители. Ще помоля камерата. Добре. Имаме камерата на теб, така че когато си готова, дай ми знак и започвам. Готова си. Оцеляла в една дума. Сила. Добре. Най-силната емоция в книгата. Чувствата. Болката е? Болката е крила. Крила, с които можеш да летиш. Просто трябва да си повярваш. Силата е? Силата е вдъхновение. Най-важният урок? Най-важният урок е семейството, ценностите и винаги трябва да се придържаме към тях. За кого е тази книга?
Тази книга е за всички, които искат да открият себе си там. Писала съм за много хора. Писала съм за онзи, който е сам някъде, сгушен на кълбо в дома си. Другият пък, който няма дом. Проблеми свързани в родителското семейство, за проблеми свързани във връзката, за тинейджера, който не се чувства разбран, не се чувства обичан, не се чувства приет, не се чувства ценен, че е в това семейство. Писала съм също така за родителя, който не е научен, не знае как да продължи едно продължение с една чиста душа, която идва при него. Също така и за осъзнаването. За хората, които наистина трябва да осъзнаят, че ти си начертаваш пътя и твоето бъдеще зависи от теб. Един съвет към родителите? Съветът ми към родителите е да се замислят за отговорността, която носят и най-вече да могат да направят едно по-светло бъдеще на децата си с повече разбиране и да отделят повече време за тях. Съответно, дай един съвет към децата. Съветите ми към децата са много, там ще размахам пръчката, но най-големият ми съвет към децата е да ценят родителите, които са достойни, правят много за тях и наистина да имат респект и да уважават, защото от тяхното уважение ще дадат бъдещ полъх и на тяхните деца. Любовта е? Любовта е всичко. Какво остава след последната страница на книгата? Остава една абсолютно освобождаваща моята душа. Моята душа е вече чиста, волна и може да лети. Ани, благодаря ти за прекрасното представяне на книгата. Аз даже имам чувство, че може би влязох в нея, но ще я прочета с огромно желание. Надявам се и нашите зрители да имат това чувство и след това да оставим естествено обратна връзка към теб. Пожелавам ти наистина да достигне до максимален брой хора, защото усещайки начина, по който я представяш и посланията, които си оставила, вярвам, че ще помогне на много хора. Благодаря много, желая много здраве, много щастие на твоите зрители, на теб. Благодарим. И наистина вярвайте и се осмисляйте. Моята мисия ще бъде свършена, напълно завършена, ако от този разговор нашият всяко дете осъзнае какво е, каква сила има, какво зависи от него и неговият път. И също така всеки родител се прибере и прегърне малко по-силно детето си, защото не ни остава време за това, а това е най-важното. А те имат нужда от това. Имат нужда и ние имаме нужда, но да, ние осъзнаваме. Да. Родителят не може да разбере колко товар маха от плещите си, когато се прибере в къщи и прегърне своето дете. Искам да го прегърна сега. Слушайки те, да. Бързай. Бързай и го прегръщай. Благодаря ти, Ани, че беше мой гост. Ще се радвам и за следващите книги. Да бъдеш отново гост. Да, ще бъдат също интересни на нашите зрители, а на вас, скъпи приятели. Това не е просто книга. Това е история, която може да промени съдби. Оцеляла е доказателство, че миналото не определя бъдещето, освен ако ти не му позволиш. И никога не забравяйте, нека вдъхновението бъде във вас. Абонирайте се за канала, ударете един лайк, коментирайте, много е важно. И бутона хайп, защото с Ани бяхме на първо място. Бутона хайп е много важен. Подкрепете ни и си вземете тази книга. До скоро!